С грандиозен спектакъл в град Белоградчик продължи предизборната обиколка на коалиция България без цензура, която участва в изборите за Европейски парламент под номер 28 в интегралната бюлетина. Водачът на листата Николай Бареков предложи решения за съживяване на икономиката на Северозападния регион, най-бедния в Европейския съюз. Може ли държавата да направи нещо за Северозападна България? Освен да си говорим празните приказки за европейските фондове. Може. Просто трябва държавна политика. Трябва да решим какво да правим. Какво можем да развиваме тук? С какво можем да създадем работни места за млади българи? За да останат българите тук, да не бягат. Туризъм. Чудесно. Има ли държавата стратегия за туризма в Северозападна България? Няма. Ако имаше, щеше да има летище наблизо. Щеше да има пътища. Рекламата, за която българската държава дава годишно по няколко милиона евро, щеше да бъде тематична. Всички ние знаем повод за национална гордост. Белоградчишките скали победиха в световно гласуване Гранд Каньон. И това нещо... Как беше използвано от българската държава? Никак. Спокойно можеше рекламата на България за следващата година да бъде Белоградчик –